Здравейте на всички! Първо, искам да се извиня на цялата синя общност, че излежахме малко като капсулирани клуба последните месеци, за което аз също имам така и приемам, че имам сериозна вина, но това е от независещи от мен причини. Много от нещата, по които се работеше в клуба и продължава да се работи, изискват пълна конфиденциалност. Но от тук нататък мога да ви да гарантирам на сините фенове, че всеки месец по един или друг начин те ще бъдат запознавани с всички действия, които се извършват от клуба. Искам да ви поздравя за това, че ще уважавате нашата пресконференция, да ви пожелая светли празници на цялата синя общност, здраве и приятно прекарване на коледните и новогодишните празници. Предполагам, че след изявлението на и отчета на господин Георгиев, вие ще имате достатъчно въпроси, на които и аз, и Боримиров, и Боби ще имаме удоволствието да ви отговорим. Благодаря. Господин Георгиев, заповядайте. Благодаря. Благодаря за това, че уважихте нашата пресконференция. В лично качество от името на ръководството искам още един път да се извиня от името на управителния съвет и надзорния съвет за това, че не бяхте достатъчно пълно и конкретно информирани за финансовото състояние на клуба още от самото начало. Противно на това, каквото беше нашето желание и задължение. Всички фенове, запалянковци и привърженици би следвало да знаят всеки един едно действие, което се извършва прозрачно от управителния съвет и надзорния съвет. Но има основателни причини за това и съм дължен да ги изложа пред вас. Една от които е, че когато се водят преговори с приходната агенция, би следвало, и така е правилно, за да се постигнат желаните от нас цели, това да бъде при медийна тишина. Още повече, че както всички знаете, защото сте спортни журналисти повечето, УЕФА стриктно следи публичните задължения на футболните клубове, от това зависи и лицензиите. Нямаше как да изнасяме информация както по текущо, така в минало задължения, тъй като те биха попречени на клуба да получи необходимите лицензии. Има още една съществена причина, поради която не изнесохме състоянието, финансовото състояние в момента, в който поехме ръководството на клуба. Това е именно, не искахме да всяваме раздор допълнителен в това разделение на нашите фенове и да изгаряме мостовете за бъдещето обединение, което е наша основна цел. Мисля, че в досегашните си изяви ние обяснихме, че мярката, която постигнахме, 30 на 70, беше най-доброто, което можеше да се постигне в този период. Тогава получихме много упреци, много хора се упражняваха по темата, но трябва да знаете истината, че при подобни случаи всички принудителни административни мерки по ДОПК, това е именно Данъчно-осигурителен процесуалния кодекс, по който вървят реда за заплащане на публични изпълнения, се налагат кумулативно. Няколко срещи, постигнахме мярката. Сега виждам, че в последните изяви на по медиите някои казват, че това е по-добре. Тогава беше друго. Аз продължавам да твърда, че това беше най-добрата мярка, която можеше да се постигне. Още в самото начало, основна цел на управителния съвет и надзорния съвет беше да приемем краткосрочна и средносрочна програма, стратегия за последователно, прозрачно управление на клуба, каквото е нашето задължение и отговорност пред синята общност. Защо най-важната задача, която поставяхме в краткосрочен план, е публичните задължения и тяхното разсрочване? В тясна връзка с тези публични задължения, както вече казах, са лицензите. С този размер, който ще спомена след малко, който беше към март месец
2023 година. Шансовете ни за взимане на лиценз без споразумение с НАП са нулеви. Най-малкото трябваше да се върне доверието на нашите партньори и доставчици за това, че професионален футболен клуб Левски е един платежоспособен субект, който може да поема своите задължения, да върнем техното доверие. И това беше стъпка да върнем и доверието към евентуални бъдещи инвеститори в този клуб. Никъде по света търговско дружество с публични задължения не се ползва с необходимото доверие и нищо лошо, нищо хубаво не го очаква. Веднага предприехме ревизия, още май месец, началото на май месец, защото такива са изискванията на закона, че за да постигнеш каквото и било разсрочване, би следвало тези публични задължения да бъдат установени с ревизионен акт. Какво беше състоянието на клуба към 1 март 2023 година? Общо задължение на публични задължения, общо задължение в размер на 12 милиона 29 124 лева. Няма да конкретизирам стотинки. От които главница 7 671 895 лева и лихви 4 357 229. Отделно от тези задължения имаше задължения към доставчици в размер на 2 милиона и половина. Също така имаше предплатени вноски по спонсорските ни договори с Паунсбет в размер на 750 хиляди лева, които по някои от договорите бяха предплатени до октомври месец тази година. Предприехме, както знаете, увеличение на капитала, процедура, която продължи месец и половина, от която набрахме 585 615 лева. Вървеше успорна дарителска компания, която се набраха 395 000 лева. Всички тези пари са влезли по изпълнителното дело на НАП. Тук искам да отбележа, защото с тази медийна тишина създадохме почва за всякакви коментари. Всеки се упражняваше на тема дългове. И получихме едно писмо, мисля, че беше края на 20 юни от Тръст Синя България, в което искаха пълна прозрачност да кажем колко пари са събрани от увеличението на капитала, колко пари са от дарителската кампания събрани, къде са отишли. Тъй като към 20-ти все още, такава е процедурата, не беше вписано увеличението на капитала в търговския регистър, сумата я знаехме, но следваше да се впише и тогава да я обявяваме, и още повече, че тези суми бяха по набирателна сметка, която беше блокирана от НАП, за целите. Това беше едно от условията, заради които постигнахме именно тази мярка 30/70. Веднага след постъпване на сумите по набирателната сметка при публичен изпълнител и техното разпределение, което се случи на 26 юни, ние изпратихме имейл до Тръст Синя България, представлявана, мисля, че от Момчил Лазаров, в който го поканихме на 30-ти, тъй като са акционери, без да имаме това задължение, да им представим всички документи, да се запознаят с тях и да видят, че нашето управление е прозрачно от самото начало. На 30-ти никой не дойде. На общото събрание, което се проведе преди месец, разбрах, че те не били получили имейл. Нещо, което съвсем неоснователно, защото знаете, че има начини как се удостоверява получен и неполучен имейл. Но това е така едно отклонение, което правя единствено да с обяснението, че не бива по този начин да се изнася информация в медийното пространство, след това, след покана да ни идват да се запознаят с това, което сме им подготвили. Положението беше изключително критично. Няма да отправям критика към никой, който управлява тогава дружеството. В
Поради простата причина, че аз харесвам всички дъскари. Всеки е работил съобразно способностите и възможностите в интерес на Левски. Вследствие на строга финансова дисциплина, последователна, към 26.11.2023 година, от тогава са ми данните, считайте, че те вече са по-добри, но за да се направят тия сметки изискват много счетоводни операции да се вземат изчисления. Към този момент, към приходната агенция, са внесени 2 669 154 лева. Това са само текущи задължения по ДДС, осигуровки и данък общ доход. Отделно от това, по изпълнителното дело, са внесени, разбирайте, главница, 2 622 645, общо 5 291 800 лева. Тази сума ни даде възможност след излизане на ревизионния доклад, а един ден след общото събрание, което се проведе, както всички знаете, на 9.11, излезе и ревизионния акт, който потвърди тези цифри. Така че искам от тук натам да няма никакви спекулации относно цифрите, които съобщавам, защото те са окончателни и потвърдени с ревизия, която продължи повече от 6 месеца. Синята общност трябва да е горда, както и ние сме горди, с това, че ние сме най-белия клуб или поне един от най-белите клубове в България. Всичко минава по банка, абсолютно всички плащания, всичко се следи от приходната агенция. Няма никаква възможност за манипулации на каквото и да било от гледна точка на финанси. Затова искам цялата синя общност да бъде спокойна в тази посока. Към настоящия момент, тъй като изброих сумите, които са изплатени за близо 9 месеца, дълга към НАП, говоря за публични задължения, е под 10 милиона или именно 9 милиона 998 хиляди лева, от които главница 5 милиона, лихва 4 милиона 947, 5 милиона и 50. В момента са малко под 5 милиона главница. Успоредно с тези плащания ние успяхме да изчистим и над 700 хиляди лева текущи задължения по изпълнителни дела, вече бяхме осъдени на тези суми и просто висях. Общо към момента текущите задължения, говоря към доставчици, са в размер на 1 милион и 800 хиляди лева. Като следва да се отбележи, че в складовата наличност на нашия магазин има стока за 1 милион и 400 хиляди лева. Тоест, тази сума като текущо задължение въобще не е притеснителна за клуба. За сравнение, само задължението от 2 милиона и половина, което заварихме, без стока налична, която да обезпечава и една трета от тази сума. Както вече казах, след излизането на ревизионния акт на 10 ноември 2023 година, трябваше да се изчака един срок, в който ревизионния акт да влезе в сила, да го прегледаме, да видим имаме ли възражения и веднага след това, след многократни срещи в НАП. Това е, господин Боримиров мога да го потвърди, всяка седмица по два пъти. Всякакви документи се искаха, постигнахме съгласие с тях по всички въпроси. На 1.12.23 година внесохме искане за отсрочване с конкретни параметри за разсрочване на задължението. Грешката е моя, отсрочване е нещо друго. Отсрочването за максималния срок от 3 години, като вноските, тук имам един нюанс, който ще ви го обясня малко по-късно, са по 220 000 лева на месец. Продължение на 3 години. Като последната вноска, 36-та, е изравнителна. Има едно усложнение, което трябва да го знае синята общност, че в периода, в който се формират тези задължения, се присъединени
и едни 2 милиона, които не са извън тая сума, която ви казах, едни 2 милиона към Столична община. Те също трябва да се разсрочат. В момента, колкото и да имаме огромното желание да го направим, няма как, защото мисля, че все още не са си избрали председател на СОС, след това комисии и така нататък. Но общо задължение 5, т.е. към приходната агенция задълженията са 7, към СОС са 2. Общо пак са под 10 милиона. Става въпрос, че при това разсрочване ние сме представили така един идеен проект на, в кметството, където пак за 3 години плюс 59 хиляди лева от тия 220. Тоест, общо от нова година клуба ще трябва да заплаща 279 хиляди лева месечно към Столична община и НАП по споредно общо. Казвам го, защото футболен клуб Левски, въпреки добрите резултати, които е постигнал, не се е спасил. Основната цел, която стои пред нас, ще кажа по-късно, коя е средносрочната ни задача, това е обединението на фенската маса. Няма как да не отбележа, че всички тези резултати са добри, но има и негативни обстоятелства, които влошават ситуацията в клуба. Давам само един пример. Глобите през цялата 22-а година са в размер на 120 000 лева. Тази година, вчера получих и последните данни за глобата от Ботев Враца, заедно с глобите в националното първенство, така и участието на УЕФА, са в размер на 428 000 лева. Оставам на вас да прецените каква е причината за това. Аз само ще посоча някои обстоятелства. Адмирирам познанието на нашите фенове относно историята на нашите национални герои. Визирам Тодор Александров. На последното домакинство с купи беше издигнат един транспарант, негово изказване, което е истина. Но това в УЕФА не се толерира. Те не са длъжни и не познават нашата история. И го приемат за ксенофобско. Само заради този транспарант имаме 37 000 евро. При тази финансова ситуация в клуба, считам, че такива неща би следвало да бъдат ограничени. Това са едни 428 000 лева, които бихме могли да ги внесем януари и февруари при обстоятелства, че постигнем споразумението за разсрочване. За да бъда по-конкретен, срока, в който трябва да се произнесе приходната агенция, е двумесечен. От 1 декември това значи, че срока изтича края на януари. И имаме уверението, че би било да получим или коледен, или новогодишен подарък. Това разсрочване. Така че споразумение ще има за разсрочване. Въпрос на време е кога ще се случи. Тъй като се събират и много почивни дни. Относно финансовото състояние на клуба през изтеклата година, без да взимам предвид последния месец, тъй като паричните потоци са изготвени на база 11 месеца. Имаме ръст на приходите в клуба повече от 10%. Към момента са 10%, може би с декември, който обикновено е слаб от към продажба на билети, но пък стартирахме членска кампания, предстоят коледни празници, в които феновете купуват, стока има. Се надяваме ръста да нарасне над 10%, което е положителното. Това е един индикатор, който е много добър за така волативния пазар в момента, в който се намира България. Като цифри, не мога да кажа, че ръст е навсякъде. Имаме ръст, имаме и спад. Всяко едно управление има и плюсови, и минуси. В приходи от участие от УЕФА имаме най-големия ръст, 54%.
продажба на стоки до месец ноември месец над 13%. Билети продажби над 10%. Ръст от приходи от трансфери над 100%. Това е обяснимо, защото през 22-а не е имало никакъв трансфер. Обезпокоителен е фактът, че имаме спад при членски абонаментни карти, за което има обективни и субективни причини, които е излишно и споменавам, вие всички ги знаете. Това, за което апелирам, че трябва да преустанови тази така наречена малка война между феновете. Лески е на всички и никой не може да бъде, лески не може да бъде залог на една личност или на група от хора с различни интереси, много от случаите неясни. Адмирирам това, че последните изявления се казва, че намерили са спонсори, намерили са хора, които биха помагали на Левски. Няма лошо. Има ред, по който това да се осъществи. Има администрация, входира се искането, казва се, обезпечено ли е, с някаква гаранция това нещо или не. Иначе всичко друго са интерпретации, които не са в полза на Левски. Никакъв случай, само вредът. Казах ви за глобите. Сега в средносрочен план, което още се прие още от самото начало, което предпоставка за реализация на целите, които сме си поставили за 24-та година, е именно постигането на това разсрочване. Защото без разсрочване няма държавна структура или частна структура, международна и каквато и да било, няма и да преговарят с нас. Но нашата задача и работиме по този въпрос, първо за подобряване на спортната инфраструктура в клуба, включително и тренировъчните съоръжения, както на първи отбор, така и на дюш. Втората задача е изясняване на правния статут на стадиона и придобиване на всички права върху съоръжението. Как ще бъде осъществено това, вече е въпрос на договаряне. За целта се водят преговори както с инвеститори, така и с една международна аудиторска фирма от голямата петорка, която ще бъде гарант както за прозрачността на всички начинания на професионалния футболен клуб, така и ще бъде гарант за цялостната реализация. За да ви спестя въпроса откъде ще плащаме, защото тези аудиторски международни фирми струват много пари. За сега няма да плащаме. Всичко ще бъде обвързано с цялостния материален принос, който ще получи Левски вследствие тяхната дейност. И това е най-доброто, което може да постигнем. Видяли са потенциал и са съгласни и на този вариант. Може би пропускам много неща, ако има някой ще ме допълва по тези неща, но общо това са нещата, по които ще се работи 24-та година. Те са много съществени. Само не искам да ми задавате въпроси кой е инвеститора, коя е фирмата. Както ви казах в началото, за да се случат някои неща, докато не е подписан договор и докато не се договори всичко, нищо не е договорено. Това е основен принцип в правото. Така че въпроси относно коя е фирмата, кой е инвеститора, какво точно ще се случва, не бих искал нито да се задават, нито ще отговарям на този въпрос. Аз го казах. Господин Сираков, може би не съм го казал или не съм бил разбран. Тези предплатени вноски, за които говорех от спонсора 750 000 лева до октомври месец, т.е. са изравнени и сме влязли в ритъм. Без да получаваме пари, сме си направили необходимите разходи и вече нямаме нищо предплатено от спонсора. В тази връзка не казах нищо за разходната част. Искам да допълня, че въпреки
Обикновено баланса на едно дружество е като огледало, то е огледало и колкото повече се печели, толкова повече се харчи. В нашия случай не е така. Ние сме запазили разходната част същата, каквато е 22-а година. Говориме основно за заплати и текущи задължения. Свързани осигуровки, данък общ доход, ДДС-то вече е зависимост от търговската дейност. Така че от тая гледна точка има пълна прозрачност и в ревизионния акт това е установено. Единственото нещо, което ни е в преразход, това са глобите от УЕФА и БФС, което е наш проблем. Може би и ние някъде бъркаме в комуникацията, но се надяваме, че след с ваша помощ, след като информирате синята общност за точните цифри и вече няма да има спекулации по отношение на финансовото състояние на Левски, нещата да се подобрят. Това е накратко. Ако имате въпроси, някой нещо да допълни. Въпроси към всички може. Българска национална телевизия. Сега, както всички вие знаете, пазара на акциите в едно акционерно дружество е свободно. Всеки може да прехвърля своите акции свободен до толкова на други акционери. Я не знам точно как се е случило, но прехвърляни са. Те са 10% до мен с един 9,99 и нещо. До мен с един основния акционер. Какво променя това, че 10% са прехвърлени на някой? Аз пак ще допълна. Каквито идеи имат, нашия клуб е отворен към всички фенове и на общо събрание, който е бил. Аз казах, че ние сме отворени към всякакви идеи, стига да са състоятелни. Да не са някакви химери. Има идея, има инвеститор, има човек, който иска да помага за Левски. Има начини, по които да влезе в контакт с ръководството и да се прецени. За нас най-важни са гаранциите, които ще даде този, който иска да инвестира. Да не се получават такива правни недомислици. Това за мен нищо не променя, ако господин Сираков иска. Не, аз също смятам, че абсолютно нищо не променя. Просто те лицата са едни и същи, така че какво да променя? Вестник Матч Телеграф. Само по-високо, че не ви чувам. Благодаря за данните, които взехте, защото това се нуждаеш от тях. Нещо ви питам, какво става с финансовите отношения за Сил Бошко? Там има дълг. Тъй като той на няколко пъти каза, че няма да има дълг. Не каза на търсите. Обаче по документи най-вероятно има дълг. Значи, може би на тази тема би следвало да се отдели отделна пресконференция. Дълг има. Към кого? Не мога да ви кажа. Мисля, че не е към господин Бошков, а към фирми на господин Бошков. Това, че господин Бошков е казал, че няма да търси сумите, аз не мога нито да го потвърда, нито да го отрека. И на дневен ред, дали са спорни или безспорните задължения, е въпрос на един задълбочен правен анализ. Не мога да отговоря конкретно на въпроси, въпреки огромното ми желание. Професия съм адвокат и така пунктуалността ми е характерна. Без да познавам в детайли нещата, без да съм разговарял с господин Бошков, не мога да ви дам точна оценка. Какъв ви е въпросът, как стоят? Възможно ли е в един момент да предизвиск? Значи в правния мир всичко е възможно. Колко основателно, колко не е, това е въпрос на друга преценка. Това е. Секунда. Агенция БГНС. Господин Сираков,
Смятате ли, че вие като ръководство се справяте с това, което е вашата длъжност с начало на лесник? И има ли път към разбирателство с феновете, с които връждате, защото не мога да кажа, че абсолютно всички феновете на лесник? Аз мисля, че цифрите, които бяха изнесени, категорично отговарят на първи въпрос. По втория въпрос, аз не съм отказал абсолютно с никой, никога, среща и, и на каквато и да е тема разговор, която да е полезна и да е добра за Левски. Така че аз съм винаги отворен за разговори. На някои от членовете обаче аз трябва да им кажа, че с мене много по-лесно се говори и много по-лесно се постигат нещата с добро. С лошо трудно ще постигнат нещо. А и не ми доказват нищо на мене. Те вредят по начина, по който чухте, на Левски. Но аз още един път казвам, готов съм да седна и да разговарям с всеки на всяка тема. Само да допълня, ако може да по-удобно. Те са обидени още заради една реплика, и се пият, ако се сещате, за тогава беше пак за акциите. И търсили ли се тогава? Има ли сте разговор по този въпрос? Не. Не сме имали разговор, но още един път казвам, аз съм готов да разговарям по всички теми и с абсолютно всеки. Ако става въпрос за обида, аз имам 1000 причини да съм обиден през тия много повече от тях. Така, и въпреки всичко казвам, готов съм, както и ги поканихме юни месец, те не дойдоха. Но ето, заявявам го публично, да, готови сме да водиме разговори на всякакви теми. Но да се опитват да ме притискат, едва ли не да ме задължават, да ме рекетират, да прехвърля акциите в клуба, това няма да стане. Ето, казвам го ясно и категорично, да се знае. Но за разговори съм отворен 24 часа в денонощието. Няма никакъв проблем. Дарик Радио. По принцип на живот и смърт е участието на Левски в евротурнирите всяка година. Поне от съзнателния ми живот, който съм водил, това е задължителна цел пред Левски. В този случай още повече. Разбира се, в евротурнирите се участва, когато го заслужиш. Не колко много го искаш, трябва да го заслужиш на терена. Така че ние ще направим всичко възможно през пролетта да издържаме по такъв начин, че да заслужим участието си в Европа. Първият въпрос беше... Ами всичко е възможно. Аз в интерес на истината чувам как едва ли не аз съм бил поставено лице на Васил Божков, на Бойко Борисов, на кой ли не още. Да ви кажа на всички, да им кажа на тия момчета, дето ги разпространяват тия неща, че Наско Сираков не е бил поставено лице на никой и зависим от никой през целия си живот. През целия си съзнателен живот. Единствено съм зависим от семейството ми. От никой друг. И вие, повечето от вас журналисти, тук са от, има и от по-старото поколение, вие ме познавате достатъчно добре, как си представяте аз да бъда поставено лице на някой. Че мен 12 години ме държаха извън Левски точно за това. Аз, когато става въпрос за Левски, не мога да бъда зависим и не мога да бъда контролиран от никой. Правя това, което смятам, че е добро за Левски. С това съм известен. И не искам никой да се обижда. Васил Божков не съм го чувал повече от 2 години. Той има сега наистина доста проблеми на главата си, че да се срещам с него, но аз с Васил се познавам от повече от 30 години, така че в момента, в който се наложи в името на Левски да проведа
разговор с него, ще проведа не един, ще проведа 100, ако трябва. С портал. При всички положения ще е загуба, но да ви кажа, миналото лято Манчестър Сити станаха европейски шампиони и Гюндоган си тръгна без пари. Ако си спомнете, това е един футболист, който цената му е сигурно около 50 милиона евро. Така че това не е нищо ново под футболното слънце. Случва се във всеки един отбор и във всяка една страна. Разбира се, Анди Краев и Петрис имат договори за още 6 месеца. Нищо не се знае какво ще се случи. Разбира се, те трябва да си заслужат първо място в Левски в следващите 6 месеца. И ако треньора, треньорското ръководство преценят, могат да ги използват. Труд Нюс. Защо не го задавате този въпрос? Защото се спекулира в определени медии. Ами трябваше при една година да ми задавате този въпрос. Защо не ми го задавахте тогава? Да, по никакъв начин не ми е минало през главата да сменям Николай Костов. Плюс това резултатите, ако говориме сериозно, резултатите тази година са по-добри, отколкото миналата година. Така както съм стоял на 100% зад гърба на Станимир Стоилов, така стоя на 100% и зад гърба на Николай Костов. Той е и ще бъде треньор на Левски. Българска национална телевизия. Гледна точка задавам въпроса така, да се получи такъв тип противопоставяне между едни фенове и други фенове, с оглед на това, което виждаме на мачовете. Трябва да скандират срещу вас, 2-3-5 хиляди ги оборват с друга теза. Това е противопоставяне, което по този начин би дали се задълбочиства. Изключително много. Той изключително много вреди на Левски, това е ясно. И това е най-болната тема в клуба от 7-8 месеца. Само че аз не мога да влеза в главите на тия момчета и да им променя мисленето. Мисля, че там повечето е на лична основа, между мен и ръководителя им. И затова смятам, че те ще си карат по този начин. Но подписката не виждам какво, с какво може да ме притесни. Още преди 3 години, когато при 2 години и половина, когато започнахме да работим по темата за сдружението, още тогава и те споменаваха цифри, които ако бъдат постигнати, и аз се съгласих, разбира се, с тях, те им бъдат прехвърлени акции. Мисля, че на този етап те са изключително далеч от тези цифри, така че мисля, че подписката е наистина е още един придатък към това противопоставяне, което има сред феновете. Заповедайте. Да, благодаря за този въпрос. Между другото го бях забрал. Никога в живота ми не съм се молил на абсолютно никой да се обажда на който и да е за мене. Пепи Димитров е един лъжец. Завършен лъжец, защото аз не го бях чувал повече от 3 месеца, чух го 20 дена, след като акциите вече бяха джиросени на мое име. И той ми обясняваше как Станимир Стоилов не може да дойде сега треньор, трябва да стане спортен директор, той да назначи треньор. И в момента, в който отбора достигне неговото ниво, той тогава да се завърне на треньорската скамейка. Това ми е разговора с Пепи Димитров. Още един път казвам, той е един завършен лъжец.
А и пак казвам, хората тук ме познават повечето. Аз първо да ви кажа, ще ме е срам да се обаждам на някой да му казвам да агитира за мене. Мен ще ме е срам, аз не разбирам така живота си. Не го приемам. И затова пак казвам, това е една огромна лъжа. Той същия човек ме убеждаваше първия ден, след като се създаде сдружението, че до една седмица сме щели да съберем 50 000 члена. Това нормално ли ви се струва и на вас? Аз му казах, че не е добре. Че ние да имаме 100 офиса в цялата страна, не мога да съберем 50 000 члена. Дари Краде. Ами, аз и нямам рецептата. Аз ако имам рецептата, ще я кажа. Но пак мисля, че всичко може да се случи на базата на разговори, на базата на отстъпки в името на най-голямата цел, Левски да е добре. И пак казвам, аз съм готов на всякакви разговори. Дали ще ми харесват или няма да ми харесват, аз това няма никакво значение. Когато става въпрос за Левски, съм готов на всякакви разговори. Но не на ултиматуми и на рекет. Агенция БГНС. Искам да се върнем към НАПИ, да внесем една подробност. Ако не се случи този коледен подарък, за който говорите и се закъснее, да кажем, във времето, възможно ли е това да повлияе на лиценза на Левски? А да го обясните подробно до кога трябва да се случи това, за да не повлияе на следващата година Левски да не вземе лиценз. И в опасност ли, защото казвате Левски не е спасен? Това са ваши думи. Да. Сега, мисля, че обясних, срока от 1 декември е двумесечен. Приходната агенция трябва да се произнесе до края на януари, т.е. до 1 февруари. Няма никаква опасност, ако се произнесе края на януари, защото лицензите върват февруари, края март. Така че ние това сме предвидили, но мисля, че такава вероятност е малка. И ще го имаме поне на... Да не обещаваме неща, които не зависят от нас, а от държавни служители, но разсрочването е предстоящо почти сигурно. Не, на етапа не, защото даже не всички... Това, че няма да постигнем в тия срокове, не се знае кога ще се сформира Столична община и съответните комисии, за да може, защото това решение трябва да се внесе в кмета на техния столичен парламент, за да се одобри. То е изцяло в техния интерес, защото те са последни при разпределението Столична община. Приоритет са осигуровки, ДДС и данък общ доход. Така че дори да не постигнем разсрочването с Столична община, това не пречи на лиценз, защото това не са задължения, които се следят за НАП, са задължителни, там се следят. Но няма така, малко, много е малка вероятността и ще направим всичко възможно тя да не се случи. В крайна сметка за това работим цяла година. БНТ. Да ви обясня ли защо? Просто базата, когато е изключено това споразумение, това е изключено 19-та година, края на 19-та година, непосредствено преди Коледа, задълженията са били съвсем различни. Тогава са били главница и лихва в размер на 5 милиона. Сега са главница и лихва в размер на 9 милиона и 800-900, да кажем. Да. Така че това са две различни цифри. И това нещо, това натрупване е станало вследствие пандемията, знаете, 20-та година, 21-та, тежкото положение финансово на Левски, 21-та особено, до встъпването на генералния спонсор, който е дал така, който е спасил Левски в този момент. И
вследствие затрудненията, които са изпитвали най-вероятно, само мога да предполагам, предходното ръководство в изплащането на текущи. А знаете, че там тече една лихва ОЛП плюс 10, което е безмилостно. И така са станали тези задължения повече. Така че това е сумата, която следва да се плати. Но има нещо хубаво в цялата работа, че когато се изплати главницата, спира да текат лихви. А тези лихви се обесценяват от инфлацията. Това не дайте да го промотирате в медиите, за да не ни обвинят в някакви задни мисли. Съвсем сериозно ви го казвам. Вестник България днес. Ами, аз разговарях на няколко пъти с Николай Костов. Може би до края на месеца той ще си изпълни задължението, нали, да ни представи доклад на благодарение на какво се получи този спад в нашата игра. Въпреки че аз за себе си имам обяснение, но не бих изпреварял събитията. Нека първо той да ми даде това нещо и след това ще разберете. Труд нюс. Интересна истината, аз такава цел не съм поставил. Борето я постави така, че той да се пържи сега и да отговаря. Ами аз винаги като футболист съм бил, като бях в Левски, винаги съм си поставил високи цели и съм гонил такива. Така че и като изпълнителен директор, нали, в разговор с Николай Костов, имахме нали, идеята, и тя все още е да преследваме високи цели. Лошото е в случая, че нашия отбор е един от най-младите, да не кажа и най-младия. Нямаме лидер в отбора, който да поведе в най-трудните моменти отбора. И за всяко едно нещо се изисква време. Да, желанието ни е такова, не сме се отказали, ще преследваме. На края на сезона ще видим къде ще завършим. Искам да кажа, че за мен беше абсолютно очакван този спад в резултатите, не в играта. Защото в 90% от мачовете, които не спечелихме или загубихме, ние категорично трябваше да спечелим тия мачове. С оглед показаното на терена. Бяхме безобразно, ни бяха отрязани главите в определени мачове. Безобразно. Получиха се немалък брой непредвидени контузии на водещите ни играчи. Ние нямаме тази възможност, и това трябва да си дадем много ясна сметка, нямаме тази възможност, като примерно Лудогорец и ЦСКА, да разполагаме с 25 почти равностойни футболисти. Ние играме с много по-малко хора и всяка една контузия на водещ футболист или наказание, защото ние играхме последните месеци и половина с 4-ма, някъде и с 5 човека, които висяха с по 4 картона. Всяка една липса на наш водещ футболист се отразява на представянето на отбора и разбира се, борето е плав. Прав, ние сме най-младият отбор. Очаква се, когато напрежението натисне футболистите, това да им се отразява. Но аз не мога да бъда недоволен от желанието им и от представянето им в повечето мачове, които не спечели. Относно селекцията. Относно селекцията,
Само ще кажа, че ние сме зависими от изходящи трансфери, тъй като ние имаме един бюджет, в който трябва да се стремим да влезем, така че не мога да си позволим да харчим повече, отколкото имаме. И няма да го допусна. Последни два въпроса. Националното радио. Нещо. По тази тема. При всички положения ще има входящи трансфери. Ние трябва да се подсилиме. Може би няма да се подсилиме в такава степен, в каквато имаме желание и имат желание нашите привърженици. Но при всички случаи ще има нови играчи, а и постовете, на които на първо време търсиме играчи, това са постовете на Анди Краев и на Петрис. Но търсиме играчи и на други постове, а някъде и сме намерили. БНР. Ами, виж какво, за мен тази дата е сакрална, по проста причина, че Иляна, съпругата ми, е родена на тази дата, така че се надявам да, на тая дата да се роди нещо наистина хубаво и добро за бъдещето на българския футбол. Първо, ние на този етап ние нямаме и не правиме сметка да издигаме кандидат от името на Левски. Това, разбира се, в следващите седмици може да се промени. Изключително важно за нас ще бъде платформата, програмата, която предлага всеки един кандидат. До момента чувам, че за Митко Бербатов и екипа му знаеме. Чувам, че господин Крушарски щял да се кандидатира. Димитър Аргиров от сегашния изпълком и той щял да се кандидатира. Моля? Валю Михов, доколкото разбрах, не е категоричен, че се кандидатира, но ще проведа разговор с него. Истината е, че ние трябва да видим всичките тези кандидати какво предлагат и как виждат от тук нататък развитието на българския футбол. На всички ни е ясно, че трябва да има огромен завой в работата на футболния съюз. Ако искаме да се отлепим от дъното, ние мисля, че сме и под дъното, един светъл лъч, за който искам да поздравя в момента Илян Илиев, това, което свърши за две седмици, надхвърли изключително много очакванията ми, за което го поздравявам, но това не ме очудва, защото виждаме какво върши Илян в Черно море. Така че на него от сърце е успех. Последен въпрос, Дарик Радио. Господин Сираков, понеже малко накално ще прозвучи въпрос с оглед всички проблеми, които има речи от финансовете, с кой не е само, но ако погледам отстрани, после Пловдив има едно стадион, и Пловдив строят напред, те си като те ще правят Не ме очудва, че ти е нахален въпрос, защото се познаваме от толкова много години. Разбира се, че ме притеснява ни всички. Една от основните цели, които спомена Боби, е да си вземем стадиона. Това е краткосрочно основната цел на ръководството на клуба. Търсим, водиме разговори с институциите. Търсите най-добрата формула за Левски, дали ще бъде на концесия, дали ще бъде под наем, няма никакво значение. Въпросът е да е за дълъг период от време и след това вече ще започнем да говорим по другите въпроси. Благодаря ви, колеги. Мога ли аз да завърша с една хубава новина, която пропуснах да ви кажа? Тъй като Левски сам по себе си е феномен във футбола, тази година с продажбата на фанелките също направихме нещо феноменално.
За първ път български клуб е поздравен с от Адидас за това, че е продал много, много голяма бройка фанелки, които са над 20 000 в момента. И ако достигнем определена цифра на продажба на фанелката, ще имаме право да си направим и дизайнерска фанелка, нещо, което не се е случило. Единствено, на Балканския полуостров, Фенербахче и Галата Сарай продават повече фанелки от нас. Няма гръцки отбори, няма сръбски. Това ми дава надежда, че има неща, които могат да обединят Левски и феновете. Това ми дава и увереност, че по-голямата част от феновете на Левски, симпатизанти, запалянковци, както искате така ги наричайте, подкрепят действията, които предприемаме. Ние ще бъдем съвсем много по-отворени следващата година. Ще бъдат информирани ежемесечно за нещата, които се случват, с изключая тези, които казах в началото, където трябва малко повече тишина, когато се говори за международни компании. Така че това е нещо много положително. И мисля, че е добра основа за обединение на синята общност. Никога не са продавани толкова бройки фанелки. И може би тази фанелка до края на сезона ще стане легенда за всички времена на Левски.